всички, които ме гледате. Аз съм Iron Prox и тук при мен е Марко TC01. И това е 6-ти епизод от превъртането на GTA San Andreas с читове. Читър. Те вече го знаят. Джони Синдако вас килец. Какво? Така да напишем фолклип, разлители. И тя говори с Виктор, и аз говоря с тебе. Не искам да се подиграваш или не обръщай внимание и да не съм чула да се биеш или подобни работи да се... Така... Те са малко фолклип. Играхте ли преди четври? Да. Не. Да. Радо, Какво? може ли да си спее звука на чича? Не може. Що? Ми чува се почва от мен. Тежко това не е влак. Ти с камтажа ли снимаш? Не с бандикам. Ами няма, че стигне времето. Знам. Еми как ще минеш мисията? Где да знам? Бързо. Запомни казино 4 дракона. YouTube вече знае, че съм превъртял един път играта. И аз съм не влизал. Да. Абонирайте се за канала на Марко TC01. Разбира се. Така да сепим. Няма по-велик Вагус. По-велик от Менде. Освен Анато. Какво? Няма по-велик от мен, освен ти. Разбира се. Защитете влака от Балас. Балас. Само Балас. Луза Гровски. Точно. Да, той ние напоследък сме само за Балас. В мултиплеер. О, не, колата ми се бъгна дитиатора. И така. Клавиатурата ми изключи. Май. What the fuck? О, не, клавиатурата ми. Пускане. Давай. Добре, 9. Само за една минута трябва да пуснем всичките. О, това ще бъде трудно. Кое? Мисиката. Не, няма. Трудно е, аз ще филна. Част на моята брат. Чули запомни казино 4 дракона? Да. 50 секунди. На мен ми остават още 5. Мап. Мислиш ли, че ще успея? Не. Браво. Добри инстинкти. Ти си гледал. Да, Лиф и Мади гледах, да. Добри инстинкти. Ама Уиво как струшил минале? Да. И Джови. Да, това го дава по Disney Channel YouTube. Една за 10 секунди няма ще успея. Аз съм най-добрия на GTA. Минах мисиката, YouTube, минах мисиката. Ти беше малко срамно. Миналия? Да. Върнете се на Гол Соя. Всички хора знаят, че ще превъртам с читове. Това го казахме във втория или трети епизод. Братка, ще им да читваш, знаеш колко досадно. Те ще напишат в коментарите, за сега съм нямал никакви коментари, те че... Напишете в коментарите дали искат този смешник да читва или да не читва. Да. То ще е смешник. Не е вярно. Верно. Ама съм смешен. Да, брат, на училище викаш, че нашия фронт е психично.
Помниш ли? О, да, помня как говориш на Даница клипа. Той е психично болен, да реди пари, живее във Варна. Във Варна ли? Не, ще го казах ти на Даница. Ече. Дано да и представям след това. И да, той също мисля, че превърта играта. Но Не тая! Рандър Амбуланс. И да, това ще бъде от мен, след тази мисика. Аз колко съм добър на GTA. Да, той наистина е добър. Колко време не остава? Аз вече съм в Лас Вегас. 5 минути. С кмета. Лично той искаш да се снима с мен. Мама се е снимала с кмета Той на... искаш да се снима с мен. Да, с кмета на GTA. На Русе. На Русе също. И YouTube. Това да бъде от мен, не трябва да бъде смисъл. Да се снимаме. Али да минем да сме си обед на Чичо сам. Шафелна. Ти няма шафелна. Ти в Сан Фиеро ли си вече? Не, аз съм си в Лас Вегас. Как Лас Вегас? Как? В Лас Вентурас. И как си на толкова бързо да бе? Талантлив съм. Сигурно са изтеглил сейфа. Какво? Сигурно си го изтеглил. Не! Добре, аре. Просто съм талантлив. Добре. О, сега Данито ще ни звъни, моля, че не го добави. Какво викаш? Данито стана на линия, моля, че не го добави дори и да се звъни. Не бе, няма да добавя. И аз какво казах? Как е толкова трудна тази мисия, бе? Моята е трудно. О, той ми звъни. И късият като ми на мисията ще се върна. Чао. YouTube. Минах мисиката, сега трябва само да го прибера райдър. Наследите как да накарате райдър да хвърля кутии. Абсурд. Браво. Колко съм добър, омага. Пароли съм, Радо, кажи. Не. Пиди ме. Али бе, махни се тъпи, скапани коли. Омага, как ги разкарвам тия. Бала са на меси. Много хубаво. Брат. Извинявай, че обидил бала. Аля? И да, надявам се да ви е харесало. Това беше от мен и от Марко. Те се абонирайте. Гледай го този полицай, бе. До скоро!